Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За властта и ГЕРБ ще отговаря Тома Биков, народен представител ГЕРБ. Беновска пита. И продължаваме напред с младите политици. Тома Биков, ГЕРБ. Заповядайте, млад сте на възраст, но вече не толкова млад като стажа в политиката. Както казва Христо Ботев, млад съм, но младост не помня. Ай да помня, не робе. Шегата на страна. В коментара си в началото зададох 11 въпроса към министър-председателя Борисов, но те не са само до него. Те се отнасят за много политици. Първият ми въпрос беше: Валери Симеонов от НФСБ полезен ли е за България? Едва ли аз съм човека, който ще може да каже кой е полезен за България и кой не. Обикновено и това се разбира и години след като някой е бил в властта, още повече в изпълнителната власт. Валери Симеонов, ако трябва политически да се коментира, е част от управлението по силата на това, че неговата партия е събрала необходимата подкрепа сред избирателите и той представлява реални хора в управлението. В интерес на истината, той в началото на това управление, когато се съставаше този кабинет, не искаше да има силни позиции в изпълнителната власт. Той затова няма и нито един министър, освен него. А самия той е вице-премьер без портфел. Кое му отвори апетита? Не е до апетита. Аз лично и тогава, а и сега, смятам, че поемането на директен ангажимент през влизане в изпълнителната власт от страна на лидерите на различните партии в коалицията е поемане на истински ангажимент. В парламента функцията е много по-различна. Там човек би могъл да се отклонява от ангажиментите си. Още повече, че имахме и опит в предишното управление и с реформаторския блок, когато практически неформалният лидер на реформаторския блок, господин Радан Кънев, беше депутат в Народното събрание и този опит беше горчив. Имаше отказ от ангажимент в рамките на 3 минути. Искате ли да не си губим минутите в разговори за това близко минало? Историята, както казвате, ще се произнесе. Избирателите, разбира се, се произнесе. За грешката в онази коалиция, но дали историята няма да се произнесе и за грешка в тази коалиция? Валери Симеонов може сам по себе си да е много положителен, симпатичен човек и така нататък. Това. Обаче не интересува. Житейските факти не интересуват избирателите. Понеже вие задавате въпроса по-фундаментално, и аз опитах също по-общо да отговоря. Защото ние избирателите очакваме от вас, избранниците, било в законодателната, било в изпълнителната власт, да работите за, няма да кажа за нашия интерес, а за по-доброто настояще и бъдеще на България, където ние живеем. Валери Симеонов какво допринася за демографската криза? Например, за решаването на демографската криза. Това вече по секторно. Той отговаря за това. Може би той би трябвало да отговори какви мерки са взети. Вие сте гласували това правителство. Нали така? По отношение на демографията, в интерес на истината, може би пак ще ви се стори общо, но това е един въпрос, който не може да се решава днес за утре. По принцип. Някой трябва да го инициира. Аз се надявам да започне да се решава. Друг е въпросът доколко ще бъде успешно, защото само да кажа нещо интересно. То не е. Нали всички казват колко е зле в момента демографската ситуация. Тя наистина никак не е добре. Но това са плодовете на 90-те години. Защото рязкият демографски срив от 90-та до 2000 и до 2000-та година, в момента дава поколение, което е много по-малко от предишните поколения. Тези хора, които са родени 94-та, 95-та, 96-та, са много малко хора.
те естествено раждат по-малко деца и се завърта един порочен кръг. Така че аз не съм привържен само на това, дайте да увеличим детските. Но иначе правителството има ясен ангажимент за тридетния модел, което е сериозно. И колко хора с три деца познават? Аз съм един от тях. Друг. Познавам, за съжаление, не чак толкова много. Вие ще си родители още една да станете три дете? Надяваме се. Това е Божа работа. Дай Боже. Не е само... Но веднага ще се прехвърля малко в Централна Европа Виктор Орбан. Нали знаете той какво прави за решаване на демографската криза и за задържането на младите в Унгария? Ето аз се сетих нещо, между другото, за... Нали знаете, 30 000 евро като завършиш, но и работиш и се осигуряваш. 30 000 при раждане на едно дете. Ниско лихвен кредит за жилище. 30 000 или колко там беше за второ. И стотици хиляди паспорти за унгарците, които са диаспорът. Извън България. Точно така. Извън Унгария. Какво пречи на вашето правителство да прави това? В тази посока господин Симеонов е един от двигателите за приемането на така наречената синя карта, която засяга точно тези българи, ако трябва да говорим за него. А иначе аз смятам, че това е по принцип добра политика, но заедно с това би трябвало да върви ценностния разговор. Защото децата вече... раждането на деца не е безспорен въпрос, за съжаление, в средата, в която живеем. Много често работата, например, се оказва по-важно от децата. Това е въпрос на еманципация. Веднага ви спирам на работата. Какво прави Валери Симеонов в сектор образование, който не, също... Аз не искам да... Значи, ако ще превърна тук... Аз съм сигурна мисля. Поканете господин Симеонов да ви отговори сега какво прави Валери Симеонов. Значи, вие сте баща. Всеки въпрос. Аз съм майка. Питайте ме мен, иначе господин Симеонов също ви, може да отговаря. Питам ви. Най-сериозно, не се смейте. Какво прави той в сектор образование? Вие казвате работата. Какво се случва с дуалното професионалното образование? Аз лично се занимавам вече една година с тая тема и трябва да ви кажа, че няма да ви открия топлата вода, знаем го всички, че нещата са много зле. Ние, вместо да окуражим младите хора, и аз сега ще направя една кампания по този повод, да учат техническо и професионално, да вземат занаят в ръката и да имат работа, да имат поради това право на кредит и право на да, възможност си купат жилища, кола, пътешествия и така нататък, защото вие знаете, че това не е важно, да родят деца и да ги гледат. Аз съм съгласен с вас. Какво прави Валери Симеонов за това? Там има министър на образованието и ще ви кажа какво прави. Той отговаря. Аз знам какво прави Красимир Вълчев. И той работи по въпроса. Красимир Вълчев, според мен, е един много успешен министър на образованието. Другият въпрос е, че ние и там започваме от така, да решаваме и проблеми, модел, които с години са се трупали. Включително и колкото и да звучи първично увеличаването на учителските заплати, което се вижда, че като ангажимент се поддържа непрестанно. Това не е самоцелен ангажимент. Това е въпрос на мерки за увеличаване престижа на учителската годишна, професия. Е? Защото едното е на 9, другото е на 2. На 9, така ученичка. Ученичка, да. Каква е средната възраст на учителките? Защото те са предимно жени. Нашата учителка е млада. Не, изобщо от вашата хубава е млада. А то сега е кой клас? Втори. Така те са на един учител. Но средната възраст на учителките, защото липсват мъжкия пол там, е около 47-8-50 години. И за да може тази професия стане престижна и в нея да се насочват не просто млади хора, а хора, които са положили усилия за да станат учители, престижа на професията трябва да се вдигне. Как се вдига? Първото нещо, което трябва да правиш, тези хора да получават достойно заплащане, до добро заплащане. Да, но... И заради това се прави. Разбира се, че процесът няма да се случи за една година. Изобщо реформите в образование, в здравеопазване и в пенсионен модел, те дават плодове след 20 години. Това, което министър Вълчев прави днес, се усети след 15 години, след 12 години. Министър Вълчев прави много ефикасни усилия. За съжаление, той може би няма да може да бере плодовете планината на това, което прави. Но въпросът е следния. Аз пак ви казах, ние не полагаме никакви усилия, вие управляващите и ние, примерно гражданското общество, да окуражим младите хора да вземат занаят в ръцете си. Това и е следващото. Да могат да имат препитание, за да раждат децата. Те са преплетени нещата. Не е само и училището. В интересността там би трябвало и бизнеса, който непрестанно повтаря, че няма кадри точно в тези специалности, средни специалисти. Средните специалисти. Защото в България в интересността има много висшисти,
няма среднисти. Прекомерно. Всички са менеджери. Не, сега съвета на ректорите е взел решение да поиска намаляване на приема във висшите училища, за да може да ще го подкрепите. Още по-надалеч, според мен държавата не бива да инвестира толкова много в специалности, които след това нямат приложение. Точно така. Пиари. Ето, аз съм завършил политология, но ще кажа и политолози. Нека да има такива специалности, но просто да бъдат по-малко. А не да произвеждаме по 1000 политолози на година, след това всички те да казват, аз не мога да работя по специалността. Така, обръщам ви... Инженери, лекари, нека да учат безплатно дори. Обръщам ви към една друга фигура във властта, Румен Радев. С какво право, как си позволява той да дава различни определения, в това число да нарича родината ни блато? Това ли е президента на България? Той... обича да говори по-художествено и оттам, разбира се, се раждат метафори, които понякога му създават проблеми. Аз обаче да беше се кандидатирал за писател. Случи се нещо съществено. Аз също мисля, че метафорите в политиката по принцип са интересни за пиарите и за медиите, защото създават заглавия, но обикновено не са от полза за този, който ги измисля. Като казвате пиарите, може би неговата жена, която работеше като негова пиарка, Не знам кой му дава вдъхновение. Той направи нещо друго, политическо действие тази седмица, което е според мен по-важно. Той излъчи член на Конституционния съд, което е събитие по принцип. Знаете, че в парламента ние излъчихме също един член на Конституционния съд, съдия Влахов, който тогава представи концепцията си пред парламентарните групи, после пред правната комисия. Имаше дебат, след това в пленарна зала също имаше дебат. Кажете краткото версия за Атанасев. Колегите от БСП тогава казаха, че този избор е бил предрешен, предизвестен, а господин Янаки Стоилов, пък който беше някакъв неофициален номиниран, но се отказа, каза, че няма да участва в уговорен матч. Аз тогава и от трибуната им казах, сега ще го повторя и ще го повторя после още няколко пъти в където отида. Сега очаквам те да питат президента, по каква процедура номинира Атанас Семов, къде се проведе този дебат, кой участва в него, какви въпроси бяха зададени на господин Семов и той отговорил ли? И какви бяха отговорите? Защото ние в такъв дебат не сме участвали. Предрешено ли беше това състезание? Имало ли е състезание и други номинации там? И още един въпрос. След като БСП твърдяха, че ние сме неглижирали кандидатурата на господин Янаки Стоилов, защо президента не е издигнал? Какво е скритото обвинение към Атанас Семов? Не, аз не съм човека, който ще обвинява Атанас Семов. Аз говоря по принцип за двойния аршин, за двойния стандарт. Защото в по-прозрачна процедура от тази в парламента, защото постоянно се говори в парламента колко са лоши хората, а навсякъде другаде колко са добри, в парламента имаше светлина, както казва президента. Който е търси. Много силна светлина, е с журналисти, с депутати, с коментатори, с всичко. Ние даже го излъчахме наживо това изслушване. Всичко беше няколко изслушвания и в комисии, и в зала. Да. Къде беше или когато е за парламента трябва да има светлина, когато е за президент трябва да има радиомълчание, както каза и президента с другата метафора. Значи атаката не е срещу професора Атанасева, а срещу процедурата. Дори не е и срещу президента. Ако президента излезе и обясни каква е процедурата, нека да го направи. Но нека и колегите от БСП да бъдат така принципни, както бяха в пленарна зала, когато ни обвиняваха, че едва ли не сме се разбрали с някакви тайни договорки са минали. Имаше един кандидат. И той беше подкрепен от 4 от 5-те политически сили, безспорен съдия, между другото. Днес не знам дали видяхте на Цвета Караянчева, председателя на Народното събрание, поста във Фейсбук, която каза, че така острумно беше, че от време на време всички президенти топват крак в езерото, дайте да решим правомощията на президента. И ако те са го заявявали преди да бъдат избрани, дали са щели да бъдат избрани? Това прави и сегашния президент Радев и то доста настойчиво и последователно. Накъде водим? Той ще прави ли партия, ще иска ли президентска република, окупава ли се в тая посока? Какво би се случило, пак ако се върнем на процедурата, за която говорих? Вместо да има дебати,
хората да преценяват сами какво се случва, в президентството ще се излъчват едни хора. Но това е малкия проблем. Президентската институция по принцип е най-политическата институция и най-сложната, защото тя е избрана пряко от народа, но има малки правомощия, което означава, че този, който я оглавява, трябва да има много силен усет за политическите тенденции. Извинете ме, моля ви, за... нека да не говорим само за усет, нека да говорим за знания. Разбира се, той усета идва от знания и от, и от усещане на, на политиката като и на властта. Защото президента има влияние. Той няма власт. Президентът е призван по конституция да обединява нацията. Той трябва да намира здравата почва. Това е следващото. И благодарение на това влияние, а не власт, той би могъл това влияние да го насочва или в посока да обединява нацията, или в посока да я разединява нацията. Обикновено президенти, които са разединявали и поляризирали нацията, не са били успешни. Историята ги е забравила. Не, губили, са след първия мандат. Нашият президент Радев, излъчен от инициативен комитет, забележете, а не от БСП. На къде води държавата? Аз мисля, че той с цялото ми уважение към него и това, че и напоследък пък казва, че иска единение на нацията, начина за постигане на единение не е да изолираш 1 100 000 избиратели на ГЕРБ и още 500 000 избиратели на Обединените патриоти. И на неосветено. От сметката за единение. И на неосветено да си взимаш решение в иначе, затворената сграда на президентството. Но единението изисква жертви от този, който го казва. Аз не съм видял господин Радев до момента да е пожертвал нещо свое. Нещо от влиянието си, ако щете, в името на това, да протегне ръка, например, на онези, които не харесва. Защото е ясно вече кой не харесва господин Радев, кой харесва. Но единение няма, то не е удобно. Единението винаги е много трудно. Като говорим за харесва, не харесва ли Радев Бойко Борисов? То не е въпрос на харесване. Не е смисъл да протегне ръка, казвате те. Не е в... Протегнал ли е ръка на Бойко Борисов? Той или му търси косурите? Не мисля, че протегнал ръка. Аз мисля, че напротив. Борисов на няколко пъти показваше желание за това президентската институция и изпълнителната власт да взаимодействат поне в външнополитически план, каквато е и волята на българската конституция. Защото президента сам по себе си, той олицетворява българската външна политика, но тази външна политика се изработва от правителството. И конституцията много хубаво го е направила, много неудобно и за двете институции. Но ако двете институции проявят този порив за национално единство, те биха могли да работят много добре заедно. За съжаление, според мен това не се случва в момента. И въпреки, че ще ме обявят в пристрастност, което е и вярно, мисля, че не е в правителството вината. Третият аспект, по който искам да вземете отношение, това е Корнелия Нинова. Взех повод от вчерашните думи на министър-председателя Борисов, че арестите на олигарсите вероятно се отразяват зле на БСП и на неговите опоненти от тяхна страна, защото практически това са лица, издигнати от средите на БСП. Та, въпросът ми е, Корнелия Нинова силна опозиция ли е и ще докажете ли вие, ГЕРБ, ще успеете ли, че БСП е виновникът на прехода? Корнелия Нинова и БСП тактически погледнато не са проблем за управляващо мнозинство. Защото то се видя и на изборите. Те загубиха не за друго, а защото хората се оплашиха от това, което госпожа Нинова говореше в предизборната кампания. По-големия проблем обаче е, че когато опозицията е силно разклатена, тя е такава. И в отношенията между ДПС и БСП, които очевидно не са много синхронизирани, и по отношение на вътрешнопартийните битки в БСП, практически основните опозиционни сили не успяват да предложат видима алтернатива. И тук този лаф е изтъркан, нали, алтернатива. И това е ясно, но какво означава видима? Означава, когато ние дойдем... Имало е такива ситуации, в които се е имало предсрочни избори. Кратката версия е следната. Ако ние знаем, че опозицията е в състояние да гарантира стабилността на Какво държавата, ще, да отстъпите властта? Ще бъдем спокойни.
Защото и да загубим изборите, ще знаем, че ще дойде някой, който ще продължи тази стабилност и по някакъв начин ще има приемственост в политиката. Ние тук имаме опозиция, която едната опозиция говори, че има, че ще разрушава модела, без да казва какво ще бъде след това. Това са общи приказки, но тези общи приказки сега създават реалност. Сега ще отидем и към ДПС, но ми кажете, ще можете ли да докажете до сега дали Цацаров, спецпрокурора Гешев и председателят на КОМПИ Пламен Георгиев ще могат да дадат годни за съда доказателства, за да бъдат осъдени тези арестувани олигарси? Това е задължително. Дали ще можете да докажете наистина вината и оплетеността на БСП в прехода с тези субекти? Аз не мисля, че тези субекти са арестувани, защото са имали пристрастия към БСП, въпреки че голяма част от тях са имали. Те са продукт на БСП, извинете. Къде те са продукт, къде после БСП е била продукт. Но това са техни проблеми. Въпросът е, че според мен идва един момент, в който преходното поведение трябва да бъде прекъснато. Едрия бизнес има огромен ангажимент към обществото. Този ангажимент и отговорност трябва да бъдат осъзнати. И хора, които си продължават да мислят, че колкото по-бързо и по-ефективно откраднеш нещо, толкова по-голям бизнесмен си, просто трябва да спрат с това мислене и да разберат, че това ще им носи повече проблеми, отколкото ползи. И този знак, аз го приемам като знак към целия едър бизнес, не само към тези хора. И е крайно време ние да влезем в една нормализация на обществените отношения, в която едрия бизнес поема своята отговорност и, разбира се, държавата пък следи той да я носи както трябва. Извинете, до сега спали държавата? Ами, поради различни причини. Се аз и нещо вчера, друго има. Имайте преди, че ако се върнете последните 30 години назад, няма за толкова кратко време арестувани толкова едри бизнесмени. Да, да прави впечатление почти като предизборна агитация. Аз не знам дали предизборна агитация. Това е нещо много сериозно и аз се надявам правителството и мнозинството да издържи на последващата атака, защото съм сигурен, че така ще има. Тези хора притежават огромен ресурс и те ще го използват. Между другото, те също имат полза от предсрочни парламентарни избори, както БСП. Да, Борисов защото, това ще им все пак ще ги върне по някакъв начин в играта и ще им позволи да излязат от там, където се намират в момента. Две минути за финал, ДПС. Успяхте ли да изработите своя позиция по исканията на ДПС? Цитирам Карадая. Има различни изходи. Или оставка на един вицепремиер, Валери Симеонов, или оставка на цялото правителство, или позорът е за всички, за цялата страна. Ами, нямаме... Аз мисля, че и ДПС тръгва по този път да превърне искането за предсрочни парламентарни избори в политически лозунг. Предсрочните парламентарни избори са добър инструмент за излизане от кризисна ситуация. В момента няма кризисна ситуация и те биха се превърнали в инструмент за предизвикване на криза. Може ли да ми отговорите? И ДПС, които са партия с добър политически анализ... Опитни. И следяща политически тенденции, аз съм изненадан от това тяхно искане, защото не е такава тенденцията. Кой ще отговори на Карадая и кога? Кой ще отговори? Вероятно, лидера на ГЕРБ. Той го и направи вчера, доколкото чух. Да. Ние нямаме намерение да вхвърляме държавата в криза и в хаос. Имаме ангажимент към българските граждани и... Много решително ще отстояваме този ангажимент, независимо от това дали е удобно на някого или не е удобно. Тоест, предсрочни избори няма да има? Ами не. Евентуално в БСП може да има такива. Добър финал. Благодаря. Но ще има два вида избори, така че който иска, ще може да се яви на тях. БСП ще има предсрочни избори за... За председател. На място на... Той има един председател, но госпожа Нинова. Аз го казах още преди 50-те души да подпишат кървото. То не за друго, а защото не виждам госпожа Нинова се справя с лидерския въпрос там. Благодаря ви много. Благодаря за този разговор. За властта и ГЕРБ разговарахме с Тома Биков. Кратка рекламна пауза и последния събеседник, защото предаването нещо свърши в 18.15, за да можете да гледате разследването на Васил Иванов. Темата властта и медиите. Очакваме Ивайло Крученов.
Беновска пита.